Това, което виждаме в момента е Универсум Езотерика. Това е езотеричен магазин, книжарница и галерия. Разбира се, от тук започва всичко. Това е прозорец. За всеки е започнал с една книга, с приятел, с когото е разменил някакви думи. Всъщност словото, скритото послание на словото и на всички символи в духовността. Това е първото стъпало. Ти си човека, който провежда медитациите в този център. Всеки ли може да дойде на тази медитация и какво получава там? При срещата си с теб по време на медитация. И откъде са примерите за медитация? Откъде идват? Първо, аз безкрайно съм благодарна на хората, които идват в Универсум Есенция, така се казва залата за медитация, за доверието им. Какво получават? Точно толкова, колкото искат. И точно за това, за което са дошли. Преди малко видяхме и залата, в която всъщност това е центърът за холистично лечение, където работи Яна. Тя си е лекар по професия. Какво има в този център? Какво практикувате там? Центърът не случайно е наречен Център за холистична медицина. Холистична значи цялостна. В холистичния подход и в холистичните методи човек не е разделен само на физическо тяло. Подхода към него е като едно цяло от физическо тяло, ум, душа, емоции. Медицинският екип практикува холистични методи, като хомеопатия, традиционна китайска медицина, аюрведа, рейки, кинезотерапия. Всичко това. Да, и пропуснахме да кажем, че Петя е туроператора в този център, който предлага пътуванията за къде, Петя? Значи, ние сме един съвсем нормален туроператор, ако може така да се каже. Предлагаме пътувания за навсякъде. Нормални пътувания. За сега страните от Балканския полуостров. Пътувания в България, посвещените места в България. Но аз с две думи искам да кажа как се стигна изобщо до идеята за създаването на такава туристическа агенция и туристическа дейност. Значи, още преди години Занко ни заведе по свещените места, по някои свещени места. Ходили сме в така на тези тържества на дервишите в Турция. Имаше една група, която ходиха в Иран. И не е въпросът само да отидеш там и да видиш някакъв фестивал или някакво събитие или някакво свещено място. Тези свещени места ти говорят. На теб самия, на мен самата. След това вече нашата туристическа агенция започна да организира и пътуванията в Германия, които са така наречените ашрами, срещите ни, семинарите ни с Занко 3 пъти в годината. Да организира до толкова, доколкото да дадем възможност на повече хора да организираме пътуването им, пребиваването им там и срещата им с него. Какво е по-различно в Германия от това, което се случва тук? Което се е случвало тук в България с него? Те нещата никога не са едни и същи. Да. Те винаги са различни. Тук беше прекрасно, докато той беше в България. Там също е прекрасно. По свой начин, различен начин. Вижте, за нас, за мен, няма значение къде ще го виждам. Или къде ще се докосвам до неговото слово и до неговото присъствие. Дали е в България, дали е в Германия. Това е моят живот.
Яна, ти пътуваш ли на тези ашрами? Да. Всеки път. И всеки път, какво път добавяш към знаенето за живота? Живота се живее. Той не се знае. Има разлика между знанието и знаенето. Аз питам за знаенето, което е самият живот. Всеки път се случва нещо различно. Никога не е едно и също. Всеки път отварянето на човек е още и още и още и още. Той е като благослов. Лили, ти какво откриваш на срещите в Германия? Аз съм непрекъснато на всички срещи с мастер, откакто съм го срещала и не съм пропускала нито една, независимо къде е той. Дали е в Германия или в България. Каква е разликата? Пътувам малко повече и там имат възможност и други търсещи, които говорят друг език, да го чуят. За мен е никаква разлика. На какъв език говори, дали е през превод, коя държава е. Словото е мой живот. Словото на мастера е мой живот. Какво се случва с мен? Непрекъснато се случва. Нещо от мен отпада. Така да се каже, умира. Нещо старо всеки път умира. И нещо ново всеки път се възражда. Това е всичко, което се случва. Всяка среща за мене е разцъфване. Всяка среща. И то е процес. И това наистина е благослов. Близките ви хора не ви ли ревнуват от мастера? С такава любов говорите за него. Има ли такъв процес? Винаги е имало в началото някакъв процес така на... То не е точно съпротива, то може би почувстват се по някакъв начин пренебрегнати. Малко така. Има един такъв момент в началото. Но след това нещата си идват на мястото. Моите деца също безкрайно много го обичат. Те даже не могат и да го обяснят това нещо. Те живеят с такава любов говорят за него или когато произнасят името му. Това е прекрасно. Аз искам да помоля Любо Панков, оператора, да покаже това хубаво лице в анфас, не в профил, ако е възможно. Да. Аз също искам да кажа, значи аз имам 2 деца. Едното от децата ми се запозна с мастер само няколко месеца след като се запознах аз. Сина ми, той е на 27 години и работи при нас в центъра. С мултимедия се занимава. Всъщност продуктите, които ние издаваме, тези продукти, които излизат от срещите си. От срещата с мастера, да. Той работи там. Дъщеря ми е 13 годишна, беше и в детската градина, когато за първи път го видя. Съпруга ми също. В момента, в който сина ми се запозна с мастер, той също се запозна. Така че ние сме цялото семейство. Те, освен че ми имат доверие на мене, имат тази възможност да му се радват, така както аз се радвам. Яна, при тебе същото ли? Имаше също в начало малко ревност. От страна на най-близките ми. Вече са приели моя път и аз продължавам. Най-важното е, че ти си прияла своя, нали? Аз искам да покажа този подарък, който ми донесахте от този Универсум център, което е едно авторско произведение и освен на тази икона, какво друго предлагате там?